Съпредседателят на ППДБ Кирил Петков коментира служебния кабинет Главчев. Вече два дни, откакто служебното правителство на Борисов и на Пеевски управлява, и какво вече виждаме за тези два дни? Прокуратурата отново е бухалка. А по два начина. Едното е заплашва директно хора като главния секретар. Второто нещо, което прави, изтича сигнали и информация, която не трябва да изтича от прокуратурата към медии. Третото нещо, което се случва, е, че в момента всичките кафяви медии и прокуратурата работят в координация заедно. Четвъртото нещо, което се случва, почнаха отново да ни плашат, че няма пари. Някакви милиарди пак нямало. Той коментира и великденските добавки за пенсионерите. Утре ще дадат само на 500 000 пенсионера добавка, а на 1,5 милиона пенсионери няма да дадат. Ние бяхме предложили 11% за всички пенсионери да се дават средства. И всъщност това, което се вижда, е, че с огромна скорост, това сме само два дни от това правителство, с огромна скорост успяхме да се върнем към стария модел. Хубавата новина е, че имаме само 2 месеца от този ужас и след това отиваме на избори и българските граждани могат да си изберат стария или новия модел. Петков заяви, че служебният премиер никога не е потърсил ППДБ за никакви разговори. Той си назначи Калин Стоянов, а дясната ръка на Калин Стоянов е сегашния главен секретар. Какво се случва? Имаме абсолютна ос. Пеевски Борисов, премиер, който му казва какво да прави, министър на вътрешните работи, който е там за да направи чедър за купения вод, и сега имаме и главен секретар, който му е дясна ръка. Според съпредседателя на ППДБ Атанас Атанасов пък, прокуратурата се е превърнала в фабрика за компромати. Това дело, за което толкова много се треби, къде са доказателствата за контрабанда? Защото аз такива не виждам. Сложиха етикет на някакви хора, че били контрабандисти. Не знам дали са такива, защото не съм и дал доказателства. Нещо, което аз съм убеден 100%, че Живко Коцев не е участвал в престъпна дейност. 100% съм убеден това. Атанасов отказа да коментира думите на Борисов, че е подкрепил отстранения главен секретар на МВР по негова молба.